Искам да ви покажа какво се получи от кракерчетата. Да. Искам да фокусирам. Това се получи за кракер от Елда, морков и куркума. Това нещо. Това, което оставих повече от 4 часа да се дехидратира на най-ниска температура, което е 90 по Фаренхайт. Това нещо ще го начупя и ще го прибера. Може би в шкафа, дори не е задължено да стои в хладилника. Кракерчета за деца. Да. Това е. Същата основа може да се постигне. Със същото нещо може да се направи и пица. Само че може би малко по-плътно, може би тестото трябва да е малко по-влажно и да не се дехидратира толкова много. Но това е сурова храна. Сурова хрупкава храна. Дресинг за кракерите от Макданос, ябълков оцет и още какво сложихме, авокадо, червена чушка и бяло цветно зеле. Дресинга на вкус се получи зелев. Сега ще довкусия с, ще подсоля с цели. Кога си мисля да споделя защо нещата, които приготвям, винаги са в такова голямо количество, ще ви кажа. Защото понякога, когато блендирам зелеви неща, от рода на кейл или бяло зеле, още какво, броколи, нещата, които всеки ден така иначе трябва да се консумират, от тях си правя дресинги и ги използвам многократно. Ето тези неща могат да ни послужат за основа или дресинг на следващото ястие. И по този начин винаги е затворено добре в бурканче, в нещо стъклен съд, в хладилника, на тъмно, на студено, се запазват хранителна достойност на тези неща, които имат по-трудни фибри. Не правя от маруля, целина също не правя. Но от зелевите неща, още какво, магданоз. Ето такива неща мога дори да си оставя в хладилника, за да си подготвен за следващото ястие, което да надградиш с нещо друго, което да е прясно нарязано, прясно изцедено или дори да направиш едни макарони, които да ти е бързат за твоята храна, бърза храна. Понякога на мен ми се случва да прибягвам до такива бързи храни. Имам готов суров дресинг, който да допълня и вече мога да сложа лук, чесън или каквото и да е там. Това е моята идея. Сурова храна. И подсолявам с целина. Вау! За тази страхотна храна не мога да спра да говоря. Ще опитам, но единственото нещо, което ми се струва, че не направих точно, е, че сложих авокадото заедно с зелето, тъй като не предполагах, че трябва да се добави целина. И се получи малко като мус. Но това си за домашно потребление. Ако не искате да получите тази консистенция, добавете авокадото последно. Това е, сега ще опитам. За да си взема още една лъжичка да пресипя, но абсолютно се балансира вкуса на зелето с целината. Това е рецепта. Това е рецепта. Ето сега ще си пресипя, за да ви покажа. Показвам ви реално какво означава в това да сме подготвени в суровата храна. Не знам храна, която да е по-бърза от бързата сурова храна. Това е. След мъничко. Това е. Ями-ями и идея как да вземем нашите зелени треви, магданозени, под формата на дресинг, песто. Това е ястие. Лек ден! Чао!